Здравейте! В този материал ще ви покажа как бързо и лесно да съставите бюджети за една или друга дума или фраза, която трябва да анализирате. Когато купувате програмата Yaztle, тя първоначално в себе си съдържа само бота за Google.ru и като цяло тя е заточена за работа с рускоязични сайтове. Затова малко трябва да я модифицираме, за да бъде по-гъвкава за нашите нужди. Значи как да добавим други ботове освен Google.ru? Отиваме в сервис параметри и отиваме на източници. В източници, както виждате, тук при вас ги няма Google.b и Google.com, при мен ги има. При вас има само Google.ru. Как да ги добавите? Значи, штракате на папка обзор. Създавате нова папка, да кажем, ще добавяме Google.bg. Пишем, аз ще го напиша така Google.bg, защото вече имам Google.bg през точка, да не се дублира. Създавам папка Google.bg. Влизам в Google, който ние имаме, и копирам трите файла, които са вътре в папката. И тук ги пействам. Тук трябва единствено да направя редакция на файла Enginini. Тук променя се името, Engine Name става Google.bg. Пиша го така, защото вече казах, че го имам с точката. Това просто за да ви покажа. Тук сменяме RU на BG и сменяме езика на BG. Нататък правим промените, където са необходими. И по този начин, когато търсим, анализираме топ 10 в Google и маркираме Google.bg, то ботът ще търси само в Google.bg и ще вади резултати, които са за българския интернет. Значи това всичко го запазваме. Затваряме прозореца и му даваме да обнови източниците. След като обнови, ние виждаме, че тук е добавен още един бот. Ето го, Google.bg. Маркирате го и може да го ползвате. Значи в случая аз го оставям така, защото при мен има Google.bg. Второто нещо, което ви препоръчвам да направите, е да си редактирате цените. Значи, какво имам на предвид? Който работи с SAP, знае за борсата, за какво става въпрос. По принцип, програмата се връзва с борсата и на базата на качеството на площадката взима аналогични площадки в SAP и изкарва тяхната средна цена. Но като правило тази цена е доста занижена, защото има много ефтини некачествени площадки, които от своя страна като цяло те са много и свалят реалната цена на качествените площадки. Затова ви препоръчвам да сложите поне коефициент 1,5. Имайте напред, че тук трябва да е запетая, а не точка. 1,5 и да използват средните цени в SAP, като отчита количество външни линкове. Ако имате някаква ваша формула, може да се използвате тук. Значи, формулата може да използвате на базата на ето тези оператори, функции, параметри и така нататък. Нали? Като цяло аз използвам това, което е по SAP и общо взето напълно нормално работи. Нали? Същата работа трябва да се направи с вътрешната страница. След като сте направили промените, запазвате. Значи в момента ние сме създали бот, който ще търси в Google.bg. Имаме, да кажем, заявка от фирма, която занимава с рекламни материали. Аз тук съм направил няколко примерни думи, нали? Рекламни материали, рекламни сувенири, рекламни химикали. Значи, взимаме думите, копираме ги и идваме тук в мастер задание. Штракаме на тая магическа пръчка и се отваря такъв прозорец. Значи,
искаме да анализираме сайтовете по ключови думи. Вкарваме ги ключовите думи, като всяка ключова дума на отделен ред, както в случая. От тук маркираме кой бот, нали, за кой серп става въпрос. На нас не трябва Google BG. Маркираме Google BG. Какви сайтове тук ще избираме? Нали, аз решавам да взема топ 10, нали, първите 10 сайтове. Ако искате, може да вземете топ 5, топ 3, нали, тук вече всеки сам се решава. Аз вземам 10 сайт, първа страница и анализирам всички сайтове, които са на дадената страница. Това тук вас не го интересува, това е за Яндекс и за руски интернет. Значи натискаме на бутона да събере конкуренцията. И тук ще бъдат думите. Ето ги, думите, да кажем. Това е рекламни материали, например, и сайтовете топ 10 по рекламни материали. Като в това прозорче тук влизат всички сайтове от топ 10, като се изключват дубликатите. Т.е. сайтовете, които присъстват на трите думи в топа. Като за дубликат не се смята, ако основният сайт е серпа и раздел на основния сайт. Например, ето тук има химикалки Microsoft, химикали Microsoft, нали, това не са дубликати, това са отделни, разделят се като са отделни сайтове и самия сайт Microsoft също присъства. От тук, по принцип, ако попаднат сайтове, да кажем, като Википедия, новинарски сайтове, които не са свързани пряко с тематиката, която ни интересува, няма смисъл да си губим времето да ги анализираме. Ето, например, тук имаме dir.bg, ние го махаме, нали, няма смисъл да го гледаме. Няма смисъл да гледаме need.bg, също го махаме. Ако някакви съмнения има някой сайт дали да го анализирате, да не го анализирате, то по-добре го проверете го ръчно, да не си губите време просто да събирате, да парсите бековете за сайт, който, например, не е по тематиката конкретно. След като всичко сте направили, нали, ви препоръчвам да запазите този файл, тези данни като файл, за да можете после да видите кой сайт по коя дума е в топа, защото тук той ще ги анализира в куп, а после няма да знаете по коя дума е излезнал. И да не се чудите, го запазваме като файл. След като сме запазили като файл, натискаме добавят в очеред задание и задание и сайтовете ще се появят ето в този прозорец. Аз в момента имам тук други сайтове за анализи, така че тези ще се появят наотдолу. Ето ги тук наотдолу се появиха и те се намират в папка мастер задание 31.10.2010 година. Тоест всичките напарсени резултати ще влизат тук вътре. След като събере всички данни, отваряте си папката, преглеждате си сайтовете. Това може да го оставите цяла вечер да се работи, например, ако е по-сериозни неща. Сутринта ставате, отваряте си папката, всичките сайтове са подредени и примерно ето по този начин са, да кажем, отваряте си сайта първия и тук явно доста бекове има и ето тук отдолу ви се показва колко сайта са намерени, с какви данни са сайтовете и ориентировъчна цена за бековете, които са в месец, в долари. Тук при мен са в долари. И тук са вече конкретно данните.